Герое 4 Нели Пашева, 6 Антония Загорова, 7 Августина Димитрова, 10 Ралица Нанева, капитан, 12 Полина Хаджиянкова, 13 Стефка Николова, 15 Диляна Колева, 21 Никола Еймари, 23 Надежда Спасова, 32 Фанита Ор. Треньор на отбора на Герое Георги Младенов. Дунав 8806, номер 4 Ивана Христова, 6 Зерница Костова, 7 Ива Терзиева, 8 Ива Костова, 9 Катя Кордова, 10 Ирена Денчева, 11 Даяна Цекова, 13 Александра Тенчева, 15 Кристина Минкова, капитан на отбора, 23 Шара Лаун, 33 Латаша Байер, 55 Сотомира Шаленкапова. Треньор на отбора на Дунав Георги Бошков. Днешната среща ще бъде ръководена от съдиите Владимир Цеков от София, старши съдия, и Златин Караниколов от Бургас, съдия. Дежурен представител на Българската федерация по баскетбол Румен Калпакчиев от Пловдив.